А ето, виждате. Чуваш ли ги? Как пищят? Така ще... ще показвам. Сега ще спират да пеят. А, така. Не, колко има. Пак пият малко. Има. Чакай да ти показвам хлебарки. Така ще ми жарваш още повече. Да не ти гнус. А не знам, ще се вижда много хубаво. Малко мърдат. А, чакай да вземам лампата. О, не моя лампа тук. Може нищо вече. Не да видиш малко. Как мърдат. Виждам, гледай колко има. А не, жалко, че нямам лампа. Кой има лампа, още по-хубаво. Следващата. Ай, спирам фин, така бързо ще се скача в YouTube.